Какво става, хората? Аз съм го днес и днес ще играем Майнкрафт. Това не обръщате внимание какво е това? Опа, греших. С нов скин съм между другото, защото ще си свалям едно приложение, с което да го оправя. Че се бъгна нещо. Сега ще играем един мап на Crossy Road, който е демо. Добре дошли. Welcome to my demo of Crossy Road. Добре дошъл в моето демо за Crossy Road. Ако не знаете, това е игра за телефон, която беше с какво беше бе? С някакво пиле, което трябва да пресича. Така, мапа е направена от PPA 2002. Опа. Защо пак съм на креатив, само че? Да. Нищо не съм направил. Никой не ме е видял, нали? Така. Няма значение. Така. Това е демо мап. Дрон. Специално батерия на... Еди кой си, няма значение да почваме. Много трудно. Дай да ги раздвижа малко. Добре, няма значение. Така, май нещо е объркано в мапа, защото това трябвало да се движи постоянно, май. Уи, минахме го. Поздравления, ти мина демо. Ти направи демото. Благодаря ти, че игра демо. Знаете ли какво? Ние ще създадем демото на нов. Секунда. Оп. Върнах се. Няма значение какво стана. Сега ще оправим демо. Дали с блокове ще стане? Не. Трябва ни торч. Шедве! Абе, седих се. Е така. Цък. Так. Готово. Уредихме се. Една секунда, драги зрители. Тук съм. Нищо не е станало. Опа. Опа. Санк. Къде беше това, бе? Тръгвайте. Би трябвало да се движат. Така. Ние ще оправим мапа, драги зрители. Защото сме добри. Ох. И направим горкичкия мап сам самич. Сериозно ли за едно не стигна? Е така. Сега. Драги зрители,
Сега да задвижим поличките. Ох. Това трябва да е. Тук няма нужда от поправка нещо. Тук и... Но, ти сама. Така, драги зрители. Сега задвижваме всичко мъртви. Така. И сега правиме следното. Цак. Цак. Пръс. И започваме. Добре. Добре да имам, че... Опа. Ух. Тези после тези. Тук само си минавам така дори на джампя. Тичам. А тук няма. Пак казвам кари. Няма значение. Само да ги забутнем тия. Не се брои, че са ме прибили. Това вече се брои. Ами, връщаме се. Няма значение. 3 за късмет. Почваме на... Оп. Успях! Ей!
Знам откъде идва този звук. Пилето е кухо, нали? Да. Естествено. Shit. От това мога да се направи XP ферма, така. Окей, хорица, това ще бъде всичко за този клип. Тъй, че